Привет, прекрасни! Днешното видео е посветено на орхидеите или как да възстановим силно изтощени орхидеи, вместо да отидат в боклука, могат да ви възнаградят с прекрасните си цветове след няколко месеца. Имах запитване по тази тема и тъй като имам няколко орхидеи, които вместо да отидат в боклука, днес ще си направим една разкош на солитера с орхидеи и ще помогна и на вас с няколко съвета. Така, какво първо трябва да направим? 24 часа преди да започнете начинанието, взимате 1 литър вода и накисвате една чайна чаша кафяв ориз. Може и с обикновен ориз. Водата, която е след накиснатия ориз, е абсолютно пълна с антибактериална и ще убие всички микроорганизми, които не са полезни за нашите орхидеи. Другото нещо, което ни е необходимо, съд в каквито имате подходящи. В случая аз ще направя тази шампаниера с орхидеи, защото стои много елегантно и красиво. Поздрав на моята приятелка Злати, която получи една такава. Кори, които са предварително изпечени. Много е важно, защото аз пека корите в урната, както торта, за да се убият всички бактерии. Мъх, който служи за вкореняване и в същото време служи за поддържане влагата и за да могат коренчетата да се захванат добре. Сода за хляб, една супена лъжица сода за хляб, даже ще го направя пред вас, в една кана с вода. Разбиваме и този разтвор ще използваме за потапяне на коренчетата, защото както знаете, както при розите, така и при другите растения, също и при орхидеите, специалистите по орхидеи ще кажат същото, че бактериите са основната причина защо умират нашите растения. Какво правим? Значи, всяка орхидея, когато я махнете, само ще доближа да погледнете, има едно вкоренено, ето виждате това нещо, това е от закупуването, това нещо трябва да се махне. Сега ми избяга името точно от ума, но трябва да махнете. Коренчета трябва да са свободни, чисти, в този случай тези коренчета са много добре. Тук нямаме много умрели корени, които ще изрежем. Задължително изрязвате цветоносите, защото растението не бива да губи енергията си в цветните листенца. И всичките коренчета, които са мъртви, изсъхнали и нямат този зелен цвят, трябва да бъдат премахнати, срязани. Това е нещото, как трябва да изглежда. С това нещо потапяме орхидеята в содата, в разтвора с сода, за да може, обикновено трябва да седи около 10 на минути, за да може бактериите да се изчезнат. След това потапяме в оризовата вода. Обикновено е хубаво такова едно дълбоко потапяне на всяка една, но тъй като сега правя видеото и няма да имам време за това, аз просто ви показвам процедурата. Ето това е начина. След това взимаме гъбичка. Оризовата вода е изключително красива за орхидеите. С гъбичка изчистваме листата, те придобиват блясък и по този начин премахваме всякакви вредни и малки микроорганизми. Това е начинът, по който вашата орхидейка трябва да стане. По същия начин оставяме тук малко да се кисне, докато направя втората. Аз ви казах, имам 5 на брой. Следващия начин е тук при тази кресалица. Какво имаме? По същия начин отрязваме ниско цветоносите, защото те не ни трябват и изтощават растението на този етап. Премахваме вътрешната тубичка, която е използвана за вкореняване. Намаляваме корените, за да може да си създаде нова коренова система. Дезинфекцираме. Корените трябва да са много добре изрязани.
Аз няма да го направя точно както трябва, защото видеото ще стане много дълго, пък не искам да ви губя много от времето, но в общи линии да видите каква е процедурата и какво правя аз. Между другото, супер ефективна е, отличен опит я знам. Плюс това, тъй като съм член на бонсай клуба, а там има доста такива специалисти, които са не само по бонсаите, по орхидеите и по изобщо всички тези пипкави работи. И от тях знам този трик. Ето това е другата ни орхидейка. И така с всичките 5. След това, какво ставам? Корите, които предварително сте ги изпекли, изпичат се, пак казах, за да убият бактериите, ги поставяме в съд. Обикновено орхидеите обичат прозрачни съдове, знаете, но в случая аз ще използвам тази шампаниера, защото гоня друг ефект. На дъното поставяме всичките кори. Така по този начин. След това поставяме малко мъх, който е обърнат по този начин, за да могат само да доближа, за да може орхидеята ето по този начин да се захване към мъха. И по този начин слагаме върху вече готовите кори. Ето тази тъква е готова. И това е начина, по който отгоре покриваме с мъх, който пък е обърнат на обратната страна. Долу от долната страна, отгоре покриваме мъха с горната страна. Заливаме с оризовия разтвор и е хубаво да поливате орхидейките си с тези разтвори от ориз. Може да, ако нямате черен ориз, може да бъде ако нямате кафяв ориз, може да бъде обикновен бял ориз. Също има изключително много полезни вещества. Содата за хляб дезинфекцира и това е начина. Впръсквате вода и отглеждате орхидейката си по този начин. След 3-4 месеца ще имате отново красиви цъфнали орхидеи. До нови срещи и благодаря за вниманието!